Така, днес ще говорим за функции за броение в Excel или в електронната таблица като цяло. Ще обсъдим 5 функции, като първата е count, само че при нея тя брои единствено клетките, които съдържат данни от числото. Втората функция е countA. Тази функция брои всички клетки, които имат съдържание. CountBlank съответно прави противоположното, брои клетките, които са без съдържание. COUNTIF и COUNTIF броят клетки, които изпълняват даден критерий, като COUNTIF е при един единствен критерий, а при COUNTIF всъщност можем да задаваме два или повече критерия, като преди всеки критерий трябва да зададем диапазон. Важно е да кажем, че при задаване на критерии, ако имаме точно число, можем да го въведем, но ако имаме текст или сравнение, примерно по-малко от 6, трябва да го поставим критерия в кавички. И също така, ако критерия се намира в някоя от клетките, можем просто да поставим дадената клетка за критерия. И сега нагледно да покажем как работят тези функции. Имаме един изкуствено създаден клас, 7G, с първоначално започнали 28 ученика, които са напуснали двама и има един, който е освен на количествено и на качествено оценяване. Също има и предмети, които не кара, съответно няма оценка. Да започнем с броенето. Как всъщност преброяваме? Имаме равно count, съответно си въвеждаме диапазона от C2 до Q2, където са оценките по различните предмети. Виждаме, че този ученик има 15 оценки и ако искаме да си провлачим надолу, точно както в Excel, само че тук е синя точка, можем да хванем, да провлачим и това копира формулата надолу с съответните клетки. Можем да видим, че този ученик има 14 оценки за разлика от останалите, защото той е освободен по физически. Също и ето тук. Учениците, които са напуснали, които нямат оценки, съответно имат по 0 оценки, а ученика, който има и количествено и качествено оценяване, съответно има 4 количествени оценки. Ето тук по предметите музика, технологии, изобразителни и физически възпитание и спорт. Така. Ако искаме да преброим при даден критерий, използваме COUNTIF, в случая ще броим всеки ученик колко двойки има. Така че пишем равно COUNTIF. Отново въвеждаме диапазона C2 до Q2, но си поставяме критерий 2. Няма нужда от кавички, понеже имаме точно число. Съответно, Google Sheets автоматично копира формулата надолу. Виждаме първият ученик е с 2 двойки, втория е с 1. Учениците, които са напуснали, нямат оценки, съответно 0 двойки. Също и ученика с количествено и качествено оценяване също няма двойки. Така. Как да броим, ако данните не са от число тип? Ще преброим учениците в класа и използваме функцията COUNTA. Съответно, имената на учениците са в колона 2, така че имаме от B2 до B29 и виждаме, че учениците са 26, като махнем напусналите ученици, съответно излизат сметките. Как да преброим колко са напуснали? Вместо COUNTA ще напишем COUNTBLANK и отново ще въведем диапазона от B2 до B29. Съответно напусналите са двама и ни излиза общата сметка 26 плюс 2, 28. Така, при търсене по повече от един критерий, трябва да намерим ученици с включен 6 по български и математика. Ще използваме функцията COUNTIF. Съответно, диапазонът по български е C2
до C29 критерият е 6. Оценките по математика са в колона E, т.е. от E2 до E29, отново критерият е 6 и ни излиза, че само един ученик има шестици и по български и по математика. Това е 16 номер Йордан Василев Киров. Виждаме 6 по български, 6 по математика. Така, как да намерим учениците със среден успех отличен 6? В случая, ако има от 5,50 нагоре, значи ученика има отличен 6. Затова пишем равно count if средният успех е в колона R, така че изписваме диапазона R2 до R29. И тук, понеже имаме сравнение по-голямо от 5,50, по-голямо или равно, изписваме кавички, по-голямо, равно и трябва да внимаваме какъв ни е десетичният символ, в случая при мен е запетайка. Записвам 5,50 и затварям кавичките. За жалост нямаме ученик с включен 6. Понеже при много добър 5 имаме два критерия, т.е. по-голямо или равно на 4,50 и по-малко от 5,50, ще използваме count_if. Равно count_if от R2 до R29. Критерия ни е по-голямо или равно на 4,50. Съответно повтаряме диапазона R2 до R29, защото там отново ни е средния успех. И имаме по-малко от 5,50. Имаме двама ученика. За добър 4 просто ще си копирам формулата, ще я поставя, но тук ще сменя да не 4,50, а 3,50 и съответно по-малко от 4,50. Стават 19 плюс 2, 21. Остават ни 5 ученика. Повтарям същото за среден 3. Тук ще напиша по-голямо или равно 3, по-малко от 4,50, не, тук е 3,50. Имам 5 ученика, 2 плюс 19, 21 и 5 правят 26 ученика, т.е. слаб 2 би трябвало да няма нито един ученик, но все пак ще проверим равно count, съответно R2 до R29. И този път критерия ще ми бъде по-малко от 3 и по-малко или равно от 2,99. Понеже съм написал count, а трябва да е count_if. И сега виждаме, че всъщност имаме 0 ученика с слаб успех. И за накрая да си припомним как се правяха диаграми. За улеснение ще си маркирам данните с оценките на учениците. Съответно ще отидам на вмъкване, диаграма. То автоматично ми изкарва кръгова диаграма. Ако по случайно си затворя прозореца за редактиране, цъкам на диаграмата, трите точки и редактиране на диаграма. За да се добавя етикети, цъквам на добавяне на етикети, прозорчето. Ето тук си въвеждам диапазона от B35 до B39. Съответно персонализиране. Ще си направя примерно фона да ми е син, контура да ми е черен. От секторите мога да сменям цветовете, да има разстояние от центъра.
трябва да си добавя заглавие, защото реално не знам на какво диаграмата какво показва, затова ще напиша годишен успех 7Г. Съответно искам да го центрирам и ще му задам примерно червен цвят, за да се отличава. Мога да добавя и подзаглавие, да речем за учебната 2025-2026 година. Отново ще центрирам и ще сменя цвета. И съответно решавам, че искам легендата да ми отгоре, затова ще посоча горе. Друго, което искаме да направим е тази диаграма да е изцяло в отделен лист. Затова ето тук трите точки. Имаме предпоследната опция преместване в собствен лист. Това създава лист с заглавие тип диаграма 1 и цялата диаграма се появява тук. В момента нямаме три точки горе вдясно, но менютата са ни изкарани отгоре. Отново, ако искаме да редактираме диаграмата, можем да го направим от тук. Защо не ми изкарва отключени 6 и слабо 2? Защото всъщност стойностите са нули и няма как да ги визуализира.